Здравейте! Това видео е за една много елегантна и семпла плетка от хоризонтални ажурни пътечки от 2 реда всяка на фона на гладка лицева плетка също от 2 реда. В основата на плетката е тази добре центрирана фигурка, която се получава в 2 последователни реда. Ще ви покажа как. Плете се рехаво, скука по-дебела от обикновено. Схемата е от 2 бримки и 4 реда. Започваме от опаковата страна. На първия ред сваляме крайната бримка и плетем бримките по двойки последния начин. Конецът е отпред. С дясната кука влизаме между двете и изваждаме 3 бримки. Първа, наметка, трета. След което изплитаме двете бримки заедно. По този начин от 2 бримки получихме 4. И отново. Една, втора, трета и 2 заедно, четвърта. Бримките се изваждат хлабави, без да стягаме конеца. Плетем така до края на реда. На вторият ред сме от лицевата страна и броят бримки на лявата кука е двойно повече от началото. Затова плетем по двойки, 2 заедно лицево за предната стена, 2 заедно лицево за предната стена. По този начин оформяме тази центрирана фигурка. Готови сме с ажурната пътечка. На третия ред от опаковата страна всички бримки от началото до края на реда са опакови. И четвърти, последен ред от лицевата страна. От началото до края на реда всички бримки са лицеви. Представих ви тази ефектна универсална плетка с приятен лек релеф и много красива текстура. Ще придаде елегантност и стил на всяка дреха или аксесуар, изплетени с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!